Здравейте, започват седмичните анализи на евродолар за новата 2025 година. Аз съм Явор Костадинов и анализите се правят по метода ПИП, който изучаваме в Форекс училище за трейдери. Отначало в първият анализ за годината ще спомена няколко важни неща относно тези анализи, защо ги правиме и каква е тяхната цел. Тези анализи се правят с цел да се покаже начинът, по който анализираме пазарът и цената в Форекс училище за трейдери и различните техники, които използваме по метода, който се работиме, именно методът ПИП. Това не са сигнали, по които да продаваме сигнали за вход с цел покупка или продажба. Всеки сам избира своето място за вход и с това носи отговорност за своите сделки. Нашата цел е да покажем просто начинът, по който ние работиме и начинът, по който търгуваме. В това видео изразявам свое лично мнение и никой не е длъжен да се съобразява с него. Това са важните неща, които сме длъжни да уточним в началото на 2025 година. С течение на годината аз неколкократно ще припомням, че това е лично мое мнение, този анализ. Не ангажирам никой с него и решенията, които всеки взима на базата на този анализ, са негова лична отговорност. И така. Започваме с това къде се намираме спрямо предходните свингове. Традиционно нещо, с което започват нашият анализ. Виждаме, че на седмична рамка цената не успя да премине през нивото от 61,8 на големият нисходящ свинг и се насочи отново в нисходяща посока, след като достигна до 61,8 ето тук при тези стойности. Така че целта, която ще преследва цената този вид анализ е да се върне и да тества нивото 19 на този нисходящ свинг, което остана нетествано при движението на цената нагоре. Разбира се, това е седмична рамка, доста е трудно за търговия. Преминаваме на по-малките дневни рамки. В дневна рамка изследваме този възходящ свинг, който се образува ето тук след неколкократно движение на цената около нивото 19, виждаме колко пъти цената се движи над и под него. След това закрепването тук в тази част, цената тръгна в нисходяща посока с цел да достигне до зоната на 50-61,8. Виждаме, че цената достигна до тази зона и в момента се задържа в нея. Тази зона и преминаването ѝ ще ни даде ориентир дали цената ще продължи да слиза към 81 или ще приключи своето нисходящо движение в тази зона и ще се върне отново към нивото 19. За по-конкретен анализ използваме и последният свинг, който е на дневна рамка. В предходният анализ свингът завършваше ето тук и се изследваше ето тази зона. В момента свингът е променен, затова променяме и фибоначито и вече новите ни зонички са ето тази, която е 90, ето тук в тази част, която и съвпада и с 50 на по-големият свинг и вече имаме и нова зона, критична зона 50-61,8. Тя се намира вече ето тук в тази част. Разбира се, най-важното нещо, което трябва да се случи, за да почнем да изследваме този свинг чрез тази техника е цената да премине нивото 19, да се закрепи и да остане над него, за да можем да търсим развитие в възходяща посока. На следващият екран ни е късто С. През предходната година късто С проби своето 81, направи един рейндж, който го имаме на по-малка рамка, на 4-часова рамка, ето тук в тази част. Този рейндж беше пробит, тестван с тези нива и в момента започва изпълнението на това късо С, като неговите профити достигат ето тук до тези цени. Това е 161 на късто С. Това е 161 за голямото С, което е в светло-синьо А, Б. По начина, по който знаем, определяме дължината на С вълна. Това е нейното 161. Стойността приблизителни, така че цената може да се насочи именно към тези нива. Разбира се, това също е дневна рамка, няма да се случи в следващите 1-2 дена, ще трябва време. За следващата дневна рамка са ни стронг нивата, виждаме цената как се придвижва през първо профит, втори профит, трети профит беше достигнат.
само с опашка. Това предположи една корекция. Ето я и корекцията, която се случи, за да се тества предходният профит, който беше образуван ето от тук. След теста цената слезе, изпълни си все пак профита, който беше първоначално заявено, че ще изпълни, като се върна и тества средата, почти тества средата, влезе и самото влизане в този профит по този начин, с този бар, предполага изпълнение и на следващият профит. Той е ето тук в тази част. Разбира се, можем да очакваме при средата да има някаква реакция. Виждаме, че за момента цената реагира на тази среда. Евентуално може да се осъществи едно връщане за тест до тези нива и ако цената от тук отскочи, можем да търсиме търговия до изпълнение на следващият профит. Това е на базата на стронг нивата. Разбира се, тук са отбелязани и доджетата, които ще следиме, ако цената започне да се връща в възходяща посока. На следващият екран от дневна рамка е този рендж, който се образува доста дълго време. Имаме неговите фази, като имаме пробив. От едната страна пробив, съжалявам. Имаме пробив от другата страна. Имаме теста в тази част. Имаме теста в тази част. Имаме втори пробив. Ето го бъгват, който завършва фазите на формиране на ренджа от горната страна и от долната страна. След формиране на този втори пробив не последва връщане в границите на ренджа. Цената спря на неговата граница. Това ни дава основание да считаме, че разширението на ренджа ще бъде в нисходяща посока. Започна развитието на това разширение и виждаме, че имаме преминаване на средата. Очакваме цената да се насочи към долната граница на ренджа, именно тук при тези нива, а това ще съвпадне и с профите, които разглеждахме в предишните екрани. Тук продължаваме да изследваме тази бифуркация, изследваме я модулно, защото имаме тест без влизане в бифуркацията, която е в сивията правоъгълник. За момента имаме изпълнен профит 300. Ето тук при тези нива беше изпълнен само с опашка. Това подсказа, че може да има връщане и корекция. Връщането и корекцията се случиха с ABC и след това цената отново се насочи и вече изпълни съвсем точно този профит от 300. Ето тук с това спускане. Разбира се, под цената подмина и този профит и следващата и цел е да стигне до 400, като трябва да се съобразиме и с нивото 350, от което цената отскача към момента. Това предполага една корекция и връщане за тест на нетествани нива. Нетестваните нива отдолу нагоре са именно ето това. Може от тук да се случи отскока и да продължи в нисходяща посока, а може и цената да се върне и втори път да тества нивото от 250, въпреки че то вече е тествано и за момента не предполага втори тест. Така че при един отскок от тези нива може да се търси нисходяща посока за изпълнение на профит 400. Ето тук при това ниво. Така, преминаваме на следващия екран. Тук имаме един силен оборотен паранормален бар. Разбира се, цената си в движението направи поредица от силни сигнални барове, които можем да използваме в анализа си, но аз съм прихванал този в самото му начало и ще продължа да го следа до неговото цялостно изпълнение или неизпълнение. Такова виждаме, че 261 на този бар се намира тук при тези нива. Все още има какво да се изпълнява от неговите стойности. Той след скок от 80, ето тук, който направи, дойде, тества нивото от 19 отскочи и продължи в нисходяща посока. Достигна до 161, при 161 може да се случи реакция и корекция. След тази корекция и подминаване на 161 цената може да се насочи към изпълнение вече и на 261,8 спрямо този силен оборотен и паранормален бар, който се явява и първи за нисходящият свинг. Говориме само ето за този нисходящ свинг, а не за целият, който започва от самото начало. Преминаваме на по-малка рамка, на 4-часова рамка. Тук ни е формулката 5 плюс 4n. Виждаме, че цената в нисходяща посока, след като направи възходящото 1, 2, 3, 4, 5,
започна да прави и нисходящо такова. За момента се намираме на пета стъпка. Ако цената премине тук ето тези нива, можем да променим броенето или да считаме тази петичка за приключила и да започне ново броене в възходяща посока. За сега това е рано. Оставаме с идеята, че това може да е последната точка на нисходящия свинг. Ако цената премине през това ниво, ще продължим с броенето с 6, 7, 8 и 9. Знаем, че след, ако има 6 и 7, ще има 8 и 9. Това ни е като ориентир за по-нататъчно движение на цената. На следващите 4 часа ни стои тази импулсност, която проследяваме вече от доста дълго време. Тя се зароди ето тук в тази възходящата част. Виждаме, че цената с последните си движения дойде и изпълни основният капитал плюс печалбата само с опашка, което предполага и една корекция в възходяща посока. Виждаме, че за момент тази корекция се случва, като целта на тази корекция ще дойде ето тук при тези нива да тества този основен капитал или тази печалба, който ще съвпадне и с тест на предишните дана, до които цената е достигнала. При отскок от тези нива, както казахме в друг анализ по-рано, може да се търсят идеи за продължаване на нисходящата посока и още продажби на база на импулсността, която имаме на 4 часа. На следващия екран имаме ето този рейндж, който аз припознах преди няколко седмици с неговите фази. Пробив, тест и пробив. От горната страна и от долната страна имаме пробив, имаме тест, имаме и втори пробив. След втория пробив цената се върна, остана със средата на рейнджа и от тук направи един по-малък мини рейндж в долната част на големия, който ни подсказа, че разширението може би ще бъде в нисходяща посока. Точно така се и случи. Виждаме, че теста, който се случва ето тук с този бар, ми подсказва, че съм работил правилно с границите на ренджа и от тук разширението е в нисходяща посока. Теста издържа, което ни подсказва, че и импулса ще е в посоката на разширението. Той е в нисходяща посока, затова и от тук започна спускането за импулса на този рендж, който припознахме преди няколко седмици. Сега, тук имаме изпълнение на няколко по-малки неща, които бяхме прихванали преди нова година. Тази ливавата зоничка, която виждате, е 181,200 на ето тази пеперуда, която бях взел за основа. Виждаме, че тя се изпълни много точно, цената реагира тук на това ниво. Цената изпълни 181 на махалото, което бяхме прихванали тук с тази част. Тук имаше едно ниво на фалшив пробив, което изследвахме по метода PIP. Този метод ни подсказа, че това движение във възходяща посока ще остане само корекция, защото ако пуснем Fibonacci, виждаме, че изпълнението на PIP остава много далече в възходяща посока и неизпълнението на PIP ни подсказва, че ето това движение е било само корекция на нисходящото предходно такова. От тук вече цената продължи своето нисходящо движение и формира ето този силен паранормален бар. Изследвах и него. Той, освен паранормален, на по-голямата рамка се явява и равновесен. Получи се тест на неговата среда. В момента е тръгнало нейното изпълнение. Може да се проследят неговите граници 81 или цената, ако се върне за тест на екстралума на този бар, отскочи и оттук могат да се търсят нови продажби с цел изпълнението на профитите на този паранормален бар. Той се образува по време на новини. На 4 часа също така имаме образувана нова пеперуда. Ето това е основата на пеперудата, която съм прихванал заради засичането тук с тези барове. Виждаме, че при 38,2 на пеперудата се образува и скрит пазарен интерес, като точка 1. Ето тук 1, тест 2, 3, поглъщане при 3 и в момента имаме S. Евентуално чакаме S1. Ако следваме правилото за скрит пазарен интерес, S1 би трябвало да привърши някъде тук в зоната на 61,8, т.е. да влезе под единичката, защото е със събиране на ликвидност. Това ще съвпадне с средата
на това стронг ниво, което съм очертал с зеленият правоъгълник. Тоест, ако цената се върне, тества тези нива и продължи в нисходяща посока, от тук могат да се търсят нови продажби. Разбира се, изследвам този свинг и с метода 1981, защото вече имаме преминаване на нивото 19. Имаме, ако приемаме тази опашка и за тест, то цената от тук вече може да се насочи към критичната си зона от 50-68, което съвпада с средата на Strong нивата, съвпада и с 61,8 за S1 на база на скритият пазарен интерес. При формирането на това Strong ниво беше доста интересно, защото първоначално границите му бяха различни. Когато започна да се формира Strong нивото, първата му граница беше ето тук, след това границата се местеше и нямах точна идея къде трябва да поставя долната граница на Strong нивото. Долната граница ми даде теста. Ето този тест ще използвам аз за ориентир на долна граница на Strong нивото, затова ще го оставя именно в този вариант и ще изследвам поведението на цената спрямо него. Виждаме, че след средата цената се върна, тества границата на Стронга. От тук очакваме директно изпълнение на второто Стронг ниво, което сега ще проектирам. То ще дойде в зоната за изпълнение на тази пеперуда, която очертах в началото на този анализ. Така че напълно възможно е цената да се придвижи именно в тази посока. Разбира се, не изключвам връщане за тест и след това цената да слезе и да изпълни второто стронг ниво. Самото влизане в него с този голям мечи бар задава идеята, че цената има намерение да отиде и да изпълни второто стронг ниво. С придвижването на цената в нисходяща посока ще се следи и за фазите на изпълнение на самият скрит пазарен интерес, който се образува след тази пеперуда при нейното 38,2. И вече на най-малката рамка имам няколко краткосрочни идеи, докъде цената би могла да достигне при възходящо си движение. Разбира се, имам множество барове, които пропускам, но не е нужно да използвам абсолютно всичко, което знаеме и изучаваме в Форекс училище за трейдери. Просто нещата, които на мен вършат работа, съм ги отбелязал и за мен това е ето това доджи, защото след формирането на доджито цената тръгва в възходяща посока, не успява да изпълни профита от 261, който се намира ето тук при това зелената линейка, връща се и идеята от тук е, че доджито ще се развърти. Виждаме, че още в същата сесия цената се е върнала и се закрепва на горната граница на доджито с тези цени тук, които са отваря на тези парове, което ми подсказва, че това развъртане на доджито все още е рано и от тук мога да използвам Fibonacci, за да видя докъде ще стигне цената, при положение, че не успява да го развърти. Знаеме, че ще направи нов екстремум над най-високия такъв. Ето го, новият екстремум вече е факт. Знаеме също така, че този нов екстремум ще достигне до 161,8 от най-високата точка до цената, до където се връща и не успява да развърти доджито. Именно това е на целта, по която цената ще се стреми да достигне. Също така, тук имаме и 81 на този въртящ връх. Цената е преминала неговият екстремум, като през движението си нагоре се е върнала и е тествала цена, тествала е цена отварянето тук с тези барове. Така че, напускайки границата на този въртящ връх, цената, първата изпирка ще бъде на 81, което е доста близо до това 161 от неизпълнението на развъртането на доджито, а самото 261 на доджито също намира именно тук в тази зона, така че това ще е участъкът от цената, в който аз ще следя за обръщане и когато достигне до тези профити, ако има покупки, те биха били прибрани или с намалени профити. Това е анализът за след предходната седмица. Пожелавам успех на всички. За повече въпроси, коментари по отношение на развитие на цената и нейното прогнозиране, заповядайте на нашите безплатни работни срещи всеки вторник от 19 часа, неделя на седмичния разбор от 10 часа, провеждани в Zoom, и заповядайте в нашия Discord канал, където ще намерите много обучителна информация.